Христо Иванов коментира изказването на екоминистъра от преди дни, че протестите са предизборни. Искам да му кажа от тук, от Русе, че това ще ми заде главата. Това управление се превърна в шампионат по наглост. Наглостта за места като Русе, където дълги години гражданите водят борба за това да могат да дишат чрез въздух, да имат качество на живот. Просто изисква институции, които могат да се свършат работата. Според Иванов, градът е прекрасно място за инвестиции, но не и за сметка на въздуха. Екоактивистът Иван Белчев пък даде конкретно предложение за решение на проблема. Аз съм разговарял с студенти и преподаватели в Русенския университет. Те имат готовност да направят една мрежа от датчици. На първо време да се следва вятъра. Тоест, знаете много добре, когато замирише в Русе, трябва да знаем откъде идва. Следващата стъпка е вече и самите датчици за химични елементи, за да може да се установи какъв е точно проблема и защо ни тровят. Разработването на мрежата ще бъде безвъзмездно, но е необходимо да се закупят датчици. Проблем има и с действащите наредби. Имаме проблем с наредбите, които определят норми за градска среда. Всъщност единствената наредба, която определя норма, тя казва, че това са нормите за градска среда. И това, което чуваме от РИОСВ и съответно замърсителите, датчиците, които отчитат по-завишени норми, че всъщност те засичат нормата в индустриална зона. Това не е сериозно. Протестиращите апелираха към осигуряване на ефективен достъп до информация и отчитане на стойностите и характера на замърсяването в града.